Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси, с темите, които ви вълнуват. Александър Стоев се интересува от моето мнение по въпроса за евентуалните промени в правилника за изграждане на автомобилите в Формула 1 и моето отношение към предпазната дъга, към евентуалния кокпит и кабина, която да прикрива главата на пилота, доколкото успявам да разбера. Лично моето отношение към тази идея за изграждане на закрити автомобили в Формула 1 е позитивно от гледна точка на това, че със сигурност една подобна конструкция, изградена, разбира се, с модерните материали на техниката във Формула 1, ще бъде още една стъпка напред към сигурността на пилотите. От това Формула 1 няма да пострада, че каската на пилота няма да се вижда така, както това се е случвало от създаването на автомобилните състезания в края на 19 век. Значи, най-важното нещо в крайна сметка да имаме едни интересни състезания с изравнени сили, а пък сигурността на пилотите, колкото е по-високо гарантирана от правилата, толкова по-добре. Никой не иска да гледа загиващи млади хора на пистите. Значи, онова, което е било 60-те години, 70-те години, аз не бих искал да се връща. Да, било много вълнуващо. Зрителите вероятно са тръпнали, защото едно стъпване в страни на тревата, излитане в мантинелите, пред тях и може да загине човек. Нали? В крайна сметка, адреналин е страхотен, но е ужасно. Така че по-добре, ако наистина има вече тази технология, тази възможност кокпита след това да бъде отворен, ако не дай Боже колата се обърне, онзи огън, който на времето плашеше всички и заради който дълги години кабините оставаха отворени, за да може пилота да бъде измъкнат от автомобила, не че примерно Роджер Уилямсън или Пиърс Кърич са били извадени от колите си, но в крайна сметка това е много важно, да има възможност пилота да бъде измъкнат. А в крайна сметка, пък от друга гледна точка, онова, което стана с Жул Бианки, да не може да се случи отново. Така че твърдо съм за, смятам, че дори чисто визуално, чисто естетически колите ще станат по-красиви, по-интересни. Последния брой на списанието или в предпоследния, ако не се лъжа, разказваме подробно за проекта на Макларен, който е много интересен и се връщаме много-много назад в годините, 69-та година. Алесио разказва една великолепна история за един проект на Пининфарина и за това как още тогава е имало проекти за това Формула 1 да бъде сигурен автомобил, да има система Ханс, например, нещо, което много малко хора знаят, че е съществувало още в края на 60-те години на 20 век. Тъй, че в това отношение съм твърдо за. И пак казвам, освен всичко друго, колите изглеждат страхотно. И проекта на Red Bull, и проекта на Ferrari, и проекта на McLaren с тези покрити кокпити е за мен лично великолепен. Благодаря за въпроса, благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши теми.